Ма го чувам като... Но не мога да разбера откъде е. Дали е кал, дали е нещо... Отпред, отзад. Не мога да ти кажа. Качелил е тука некъде. Къде? Тука некъде го чувам. Ще да мога да направя 100 метра. И по-бързо, съответно по-бързо голи, ама и на съединител, и не на съединител. Дигни степенката! Степенката дигни. Защото не знам какво е, мога да е калма, мога да е нещо... Карай, бе, нищо му не е. Да. Съжалявам, ама да видим какво се случва. Има болче, господин. Има болче! Разви болчето, господине. Направи го както трябва. Не дърпай, не дърпай! Има болче! Има болче. Аз ще спорим на дългия. Как го гасиш това, бе? Като си пусна ръката, чуваш ли го? Да. Кой е това? Ева ли го друга? Ма не е по двигателя, не. Не е по двигател. Иначе нещо се закачува някъде. Въпросът е къде дигло, какво дигло. Но се чува, като караш, се чува яко. Я изправи мотора. Майка ти прекърняли веригата. А, не. Вероятно влезнава кал тук някъде. Не. Това нещо... Я го пусни долу на рамото, да мога да го такова. Добре. Да мога да врътнаме тук, да врътнаме там. Опа. Не гарна ли тук? Опитвам се. Какво ти става, бе, Левчо? Това не е ли веригата, бе? Ама аз мисля веригата. Какво? Ай така, швън. Дайте се много. Какво като го пусна? Май то ще е да те. Ама никой апарата се мести. Апаратът не се мести. Ето го. Той ми е крив диска.
Да бе, то нали е плаващ. Той се мести. Той трябва да се мести, иначе е преебан. Много кал съм вкарал. И диска, защото е крив и пипва само на определено место. Не, това чегърта като в пластмас. Я предната гума. На предната не знам как да се види. На това го дигни над слизането. Той се ходи над слизането. Той ще ги напати. Не бе отзад. Мене ми се струва някакъв в средата. Това е, че на момента ми струва в средата, на момента и отзад. Сега като се пусках го чух слабо. То някъде трябва да е обжулило, където три. А? Диска спълно. Тече. Небето мистерия. Ще видим през някаква лофа, ще го измия и ще видя. Ако предобри нещо през това време, Какво има да предава това? Няма нищо. примерно диска да ти е възнало камиче вътре. И ние как ще го оправим точно? Не, великото ми. Добре, тя тогава беше опанала на мотора. Сега си намерим късмет, това нали е нещо търсач. Местомургача. Гледали сте това? Гледай местомургача. Нищо няма. Момече го чум се едно от тук някъде. И аз оттам го чувам. Печели от средата някъде нещо.